ето че приближаваме мястото. Значи лятото и пролета, това е невъзможно да бъде видяно. Ето камъка с главата. Някои хора твърдат, че местен зевзек е направил, други твърдат, че това е преоформен много стар знак. Най-интересното е, че има и втора глава. Ето ви ги двете очи, устата и носа. От тук може да видите с бузите. Ето ги тия двете. Някои колеги викат, че прилича на бокса бази. От тук това гледа в тая посока. Там има много голям камък. Но пак ви казвам, твърди се, че това е направено от местен зевзек.